Ебаче яката буза, бате. Нали? И пръдна. Не съм. Не, брат, няма да го скриеш, няма да го скриеш. Ти добре ли си? Чу се. На клипа върни и ще чуеш едно... Добре, добре, сигурно. Виждам ти синджирчето, ланчето там. Е, какво като? Гледай го. Що не го извадиш да се вижда, бе? А, те. Да, бе, яка го вкара вътре, я го показвай на... Да. Имаш злато по себе си. Хова, Shadow Hex е златно, момче. Направо? Ужас. Ланци, манци, убици, шо не нямаш убици? Е, са пръдна. Са вече пръдна, не ми се прави. Да не, това да не ти отстава. Брат, не, аз дори не го чувам, смисъл не знам какво чуваш, там е проблема. Да не ти скърца стола, те питам. Не знам. Брат, от стола ти е скърца като животно, смисъл... Не, писинов, от стола ми, това е като... 700 лева стол, брат, са като некво дете на 20 години. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният клип на реакция. Днес ще гледаме как животните отмъщават на хората. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това може да използвате промокодът HEX19 за отстъпка в OZON.BG и Ardes. А сега да започваме. Това патица ли е? Гъска е. Мале. А не, патица е. Чакай, не мога да вярвам. Бягай! Още една патица. А, маймуна! Тия патици са нещо супер злобни. Аха. Как ще открадне? Да видим маймуната какво ще направи. Ще открадне пръстена, казвам ти. Не знам. А! Окей! Вау! Тази маймунка да не взима уроци от мен. От тебе ли? Не, аз не бих го направил никога, да, ама знае какво търси. Айде цялото старо! Ау! Ще настъпи котката, нали? А! Брат, котката спъра детето! Браво, браво на котката. Вау! И като я посочи, вика мяу! А, маймуна! Мале, как ще ти вземе телефона? Ами... Нека видим. Чакай, идва друга. Ето, давай, за това никога не... Взе го! Айде, избяга! Рип тя телефон! Тя не знаеш ли, че ще се случи, смисъл. Ето, за това жените не трябва да имат телефон. Ами... Разрева се! Само те едно съскане. Голямо кенгуро. И щраус. Мале! Чамарно дете. Какво круше му нанесе само? Вау! Нокаут! Как не ги е страх е така предиви животни в някакъв резерват да си се разхождат? Ми, не знам. Айде пак котката шамара на детето. Сега ще видим. И се рий се. Мале, хвана я за опашката, това не е добре. Удрая. Адат, надявах се просто да се изпикая, като я дръпна за опашката. О, не, това куче сега ще влезе в водата, може би. Гледаш как ще нещо? Не, гледаш как ще го хапе за пичката сега. Сега няма да може да го удържи, нали? Ще може, гледаш сега. Ага. Видяхме колко може. Ау, потопи се цялото, бъй. Виж какъв чуфлек има тук. Ау. Гарфилд, ама... Това какъв цвят е? Не знам. Ау. Дали пусна ногти? Не, мисля, че не. Да, бе, да. Мислиш, че не. Я пак си помисли. Как тъжно гледа. Може би гледа тъжно, защото не и даде да я покари. Ааа, върнахме се при маймунките. Защо е вързана? Въй, опита се да скочи. Ето заради това е вързана. Мале, това е дива маймуна. Човек, това е като тебе. Някакво избесняло създание, виж го. С два зъба. Човек, какви са тия ръце? What? Това не е добра идея.
Ще ми скеви да повърне сега върху него. А, тръгна да го бие. Май не искаш това да направи. Мале брат, ако... Човек, това е като от филм на ужасите, виж го! Ужас! Това е като мене, като някой ми направи такова нещо. Брат, вземи маймуната и шибни, бе, какво правиш? Шибни, бе, идния. Бяга! Мале човек, как го преследва? А, отказа се. Ама виж, гони само него, не закача другите. Еми да, той е това, който го завъртя. Какво е заби сраницата? Мале, ама с тия ръце като октопод е толкова странно. Чакай малко, тя дори не иска да го бие, тя само иска да се катери. Не си играеш. По-скоро му взе... А, скъса му джапанката. Айде. Бе, брал той една джапанка само. О, бебе. И разбира се, котка. Не може ли... Ето пак пръднала се. Не съм. Айде на конче, ди конче! What? Как се твори устата? Писна ми от маймуни, брат. Айде! На. Мале! Чакайте, това е черен лебед. Да, обаче той е огромен човек. Виж, бият го с гредблаза. Защо биеш лебед? Кой бие лебеди? Еми, ей тия старци явно. Това е джиня дори не е. Захапа греблото, захапа греблото, а не. А те, а не, те се опитват да го избутат да не такова, а той се опитва да ги нападне. Мале, как се увива обаче, аааааа! Това змия или лебете, какво е? Еми, не знам. Този мисля, че не му е първия бой с хора, които плават. Май да. Знай как да се оправи. Хвана го за главата обаче. Не, той си уви главата около него. Мали! А бягай, коте, бягай, ще те изяде! Човек! Как тази жена не я е страх? Погледни какво! Майко мила! Пеликан му с пеликана, брат, какво искаш? То между другото, човките на пеликаните мисля, че не съм много остри. Ще откъсна синджирчето. Тя не разбра ли, че го прави, бе? Май не. Чакай, бе! Човек, това ако ти бръкне в окото... А, what? Знам. What? Това май... Да, му целувка. Опа, обиците. Това види нещо лъсково, по нея една почва да хап. Да, да, този е крадец. Къде как си извива върта, брат? Айде гърба са, о мага, мисля, че знам къде бъде. Опитва се да изяде жената. Но просто не станеш бе жена. Човек, това е много гнусно! Ужас! Добре, тази жена зле ли е? Защо просто не се разкара от това животно? Блондинка е, брат, че опиташ дали е зле? Нищо против блондинките, има и много умни блондинки, ама повечето сте малумни. Извинявам се, не се сдържах. Нищо против блондинките. Този агони... Човек, тия патици са най-нахалните същества. Ви страх го е! Брат, какво ще ти направи патица? А! Ето какво! Виж го той, а! Да се удари като хората. Дами и господа, мисля, че патиците скоро ще ни измесят като алфа съществата на планетата. Да. Това е това? Не знам, някаква маймуна май. Вау. Тази котка ще скочи сега. Защо турмозиш котката? Тази си го изпроси. Да, така е. Стига се гледах, те са избите, а така. Мале, как се стресна. Крокодилчо. Аха. Далеч! Човек, как сме изобщо да влиза? Гледай, даже го закача! Що за нахал човек? Брат, остави животното! Ами хора, дотук ще приключим с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар.
и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстъра може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!